Аре, почвай. Здравейте хора, аз съм Зет Про и днес ще рисуваме с Азов Бега! Ето го и него! Здравейте! Днеска ще рисуваме хора. Да. Какво Играта трябва се да казва сумем? Pixel Painter. Патрик. Ужас, Патрик. От SpongeBob квадратни нагащи. Да, хора. Днес ще рисуваме Патрик. Това е заданието ни на ЗЕС. Така. Патрик, какъв цвят беше? Розов. Не знам какъв цвят съм взел. Но Патрик, аз ще те направя. Най-грозният на света. Не. Взех ти думите от устата. Някакъв... Глина. Какво? Оха, тук сме доста хора в сървъра. По-леко е. Окей. Добре, аз моето си го направя. Тей. Окей. Сега ни трябват гащите. Гащите му са много хара. Да, знам. Те са не зелени. Знам, аз нали гледам SpongeBob, бе. Не, направих Патрик розов. Зелен. Без да искам. Ужас. Добре, аз с гащите мисля, че се справям добре. Аз се направя зелен. Окей. Гащите. Аз си едно листо там, много ми е място, все едно съм му направил някакво листова. Погледни ми рисунката. Да. Сега... Тей. Нали той е цвета? Аре. Не, това не е цвета. Кой? То с който започна. Кой бе? Да правя краката му. Тук ще са някакви. Патрик, съжалявам, като... Не мога ти нарисувам просто краката, брат, не мога. Съжалявам, Патрик, че ще направим теса. Айде, поне се радвай, че в момента аз ще съм баща ти. Така. Трябва да направим тест. Там мидичките. Мидички. Той на нога ще си има мидички. И топки. Топканца. Туалета. Не, аз съм се гледай. Браво. Да, сега... Това. Тук трябва да го направим те. Ето и тялото му те. Отиваме надолу. Така. Така. Айда. Това ще е битката за лайкове. Този път няма да си лайкваме картините. Окей, бе. Ще чакаме другите да ни ги лайкнат. Да видим на кой се събере лайкове. Да, остават ни 33 секунди. Тей. Патрик. Сега тук трябва да ти махнем пъпчето. Черно. Пъпче. И как да се го направи тънко да ми рисува? Да. О, 2 секунди! Не, аз не съм готов! Моето не е. Ай, моето лайкнаха! Не знам. На някакъв път лайка. Сега тук стана напечено обаче. Уж! Удар моток.
Армене, голямо О, са. някой не лайкна моето. Аз ще го лайкна твоето. Аз лайкнах твоето май. Туто или твоето? Не бе, горното е моето. Шатати. Аре ти. Аз лайквам ти. Добре, колко лайка си събрал, после ще ми кажеш. Хубаво. Ще направим още една битка. И победител е Егоп. 4 лайка. И аз 4. Окей, аз съм Спонж Боб. Спонж Боб ще бъде. Аз съм Монстър Пица, Пиза. Хамбургер, Скример, Ейс. Коки. Емочи! Не. Валентин, Айскрим, Фиш, Пуп, Естър, The Simpsons, Xbox. Барби. Ето го и нашия Азов. Къде ти е? Батман! Къде е? Изписа Батман. Батман. Сила малко. Аз колко сърчица имам? 16 аз. 76. Окей. Аз имам 80, обаче сега ще не съм взет много. То какво? Lighting 4 Star. Каквото е? Тортила. Тортила, бе! Уна с тортила, чипсчета, дето потапяш в соус, дето се прави в Мексико, бе. Не го ли знаеш? Не. Много готино. Ще нарисувам някаква купичка с някакъв жълт сос. Здрасти. Аз съм най-много лайкови от всички тук. Да. Надя, виж колко лайка има, брат! 303! Къде? Аз ще лайкна 100% на Надя. Няма. Тя може да направи някой яко атазве. Надя. Шит, бе, тя има най-много. Човек, тя нали влязахме в Надя, бе. Тото е създателката на сървъра. Да, бе, Надя! Тортилата е оранжева. Оранжева ли? Жълто оранжева. Добре, аз първо рисувам купичка. Направи някакси ти. Не. Аре, рисувай. Чакай. Аз тортилата не рисува. Да, разбрах. Ние сме яли такова, бе. Да, бе! Не, какво направих за Бога? Как да гърмя го? Тортила. Аз нарисувах някаква купичка. Сега тук ще го ще направя тук, за да не ми избяга света. Аз купичката се ще правя. Сега, молеца пак да не ми стане. Добре, отсветих някаква купичка. Сега ще направя и жълтото тортила. Нека усили малко. Виж на някой това. Хора, ето ги. Нашите там фигури. Без да... моето го лайкнаха! Аз лайкнах твоето. Ама без да си лайквам този път. Моето го няма. Да, моето го има. Никой не лайква моето. XXZ Pro даже написах моето име. Да, Супермен, ма няма. Твоето! Без да исках. Не го лайкнах. Лайкнах го. Лайкнете го.
Хайде, лъкнете това прекрасно нещо. Без да искаш да хвахнеш ти. Страшно ти. Сега да са равни, да излезат пак мълчи или повече. Ти няма излязат, бе, брат. Аз на Надя си лайкна. Да, аз много яко. What? Кой си? Не, тя не се спасибо. Ти знаеш какво значи? Виждето пиши маска. Надя спасибо. Да, това ще бъде краят на този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и ще се следващия път с Азов. Чао!